както е казал един голям наш психолог, ние сме малък, но за сметка на това много прост народ. И въпреки, че сме били подложени на какви ли не гонени и изселвания, напоследък явно сме станали негостоприемни към бежанците от ужаса на войната. Ето защо поканихме една легендарна дама, която много уважаваме, госпожа Юлия Берберян, защото тя също като нас се вълнува от този важен въпрос. Посещете я с аплодисменти. Берберян вярва, че трябва да се играе за победа не на всяка, а на почтенна цена. Добър вечер! Добър вечер! При нас, първо искам да кажа, че сме голями фенове и да попитам, мога ли да говоря на ти, защото ние сме такова едно малко леко небрежно шоу и качили по-добре ни... Добре, как? Гледат ни 18 зрители вместо 17, когато говорим на вие. Както ви е по-приятно. Трябва тогава, да ни е приятно. Добре, тогава на вие ще говоря, защото така, някакси, така ми е по... Добре. Какво ви потикна да пишете текста за бежанците в дневник? Преди всичко липсата на всякаква човешност и състрадание към тези хора, които бягат от война, от нищета, от изнасилване, от глад, спасяват децата си, бебетата си, минават хиляди километри, за да стигнат до нашата граница и прекрачвайки границата, срещат... Се озовават по-голям ад от този, от който бягат, най-вероятно. Едва ли чак толкова голям, но не срещат никаква добрина от нас, българите. Статията е много интересна и така мащабна и обхватна. Тя тръгва още от преди 9 септември, нали, обяснява как сме спасили евреите, след това обяснява гоненията срещу арменците веднага след 9 септември. Да, благодаря. Ние с Сахат през 90-та година отихме в Холандия да поработим малко. Там имаше наши приятели, които бяха в точно такъв тип бежанци и лагери. Ние сме им ходили на гости. Аз лично съм ходил в 5 такива лагера. 2 в Германия, 2 в Холандия, 1 в Белгия. И в български не съм бил, не знам за какво става дума. Обаче напоследък чета повестите и имам чувство, че някакси качели, грешиме. Въобще медиите ли, аз не знам. Качели се оплакваме, че имаме емигранти, тия хора бягат от война. Те бягат от война и колкото и да ни е чудно, защото напоследък е много модно да си ругаем държавата, те я харесват. Те харесват, тук е мирно, спокойно е, няма бомби. А това вече как ние ги посрещаме е отделен въпрос. И това, което предизвика главно моята реакция е това, че както пише и там, аз и семейството ни два пъти, по-скоро неволно, втория път беше малко по-волно, сме участвали в такива преселения и ми е мъчно, че се дискутира по темата за изхвърлянето на стихотворението «Арменци» на великия български поет Пейо Яворов от учебната програма. А това стихотворение, което е предизвикан, чувствата за това стихотворение у Яворов са предизвикани от трагедията на тези бежанци. Тези бежанци, които са дошли в България стотици хиляди, те са пристигали в България в продължение на много години. Арменците са побягнали към най-близката страна и това е България. България тогава, без да има агенция... Да, тогава не е имало такива, да. Данс. Не е имало. Не е имало приюти за бежанци.
имало е църква, имало е Червен кръст, хората са били добри, държавата е била добра и състрадателна, въпреки че самата България тогава е била много гладна и мизерна след войните. Примерно, вие била ли сте в един от тия лагери? Не. Тук в България... Тук, в момента, да, в който има сирийци. Аз отидах в Божурище, купих малко неща и отидах да ги занеса и исках лично да ги занеса. Обикновено давам на Червения кръст, които са много сериозна организация, но исках лично да видя как стоят нещата. Аз искам... тези хора, просто мисълта за техните малки деца и за бебетата, на които живота е всеки момент е в опасност, на майките им спирала кармата от стреса, с какво да си хранят тези деца. И се връщаме на основния въпрос. Защо сме в тази ситуация да се раздухва омраза срещу тези хора и да не ги искам? Това нарочно ли се случва според вас? Ами, всеки един такъв беженец има право да получи от държавата към 1000 и няколко лева. Тричленно семейство значи от 3000 и няколко лева. А на практика им се дават по 60 лева на месец. Къде отиват другите пари? Питат всички хора. Къде отиват другите пари? И защо Европа сега не ни дава пари за тези хора? Но безпомощността на правителството ни в момента, това е поредния и много голям гаф, тяхната безпомощност, за да оправдаят безпомощността си, три пъти повтарям тази дума, да, те измислиха този мит за лошите сирийци. Да, чисто финансова ли е тази безпомощност или управляческа и се дължи на невъзможност да се взимат решения на време според вас? Сега, ако имаме служби, които работят както трябва, това трябваше да се предвиди. Войната в Сирия не е от вчера и не е от преди един месец. И начина, по който там се избиваха населението, ние тази вълна трябваше да я очакваме много отдавна. Сега, тоест, тук би трябвало да сме подготвени за това нещо? Би трябвало да сме подготвени. И аз пак се връщам, се питам, защо нашите служби изведнъж казаха: заваля първия сняг, пак ни изненада. Да. Защото според мен тези съюзи, на които сме членове, НАТО, Европейски съюз, имам чувство, че те не подават необходимата информация на нашите служби, защото не им се доверяват напълно. Аз така си обяснявам. Добре, може ли да обединиме всички изводи до сега, които казахме, защото искам да пусне едно видео, с което да разцепиме разговора. С това, че да речем, нашите служби би трябвало да са подготвени за тая мигрантска вълна, че чужите служби може би ни нямат доверие, за да ни дадат достатъчно информация, и че отговорните лица в България чрез медиите се опитват да внушат на гражданите си и бъдещи гласоподаватели, че не е възможно да се вземат съответните мерки, защото просто и така им е по-лесно. Да, и не на последно място, това разделение, което непрекъснато се прави в нашата мила държава, непрекъснато разделение сега пак ни разделиха на християни и мюсюлмани. Ами ние имаме деца и те имат деца. И нашите деца си ги гледаме, и техните деца, ако можем, трябва да им помогнем. Значи той и при тях има мюсюлмани и християни. Нататък, но ние имаме едно разделение в нашия екип на репортери и нерепортери. Аз сега ще пусна едно видео. Както очаквахме през лятната пауза, конкурентните телевизии не се сбиха за топ репортера Ивайло Ранов Шеки, затова се наложи да си го приберем отново в БНТ-1. Вижте голямото му завръщане на екран в следващото видео, в което Шеки пак се рее в стратосферата на честната, безкомпромисна и крайно опасна разследваща журналистика. Здравейте, хей, ние сме отдели си, приятели, БНТ едно, всеки петък, 23 часа, 0-0. Отдавно не сте ме виждали, приятели, но бях в клиника за алкохолици. Адски много ми трепереха ръцете, вижте, сега съм супер добре вече. По-добре съм. И защо сме тук?
Тук сме да изследваме празнотата, която остави след себе си Мишо Шамара в българската протестна и контрапротестна култура. Rock and roll, Ара Хомен! Как си, брата? Здрасти! Знаете, какво ви търсите? Къде е Мишо Шамара? Бе, знаех, че е тук, искаме да го видим. Знам, че той ви подкрепя заедно. Заедно сте в това начинание. Питайте го къде е? Май ви е изоставил, нали? Моля? Не е изоставил. Вие сме много хубави, танцувайте с мен, моля ви. Моля! Моля ви за един танц пред президентството. Извадете очите с тия чадъри. Добре, че да се чува. Трябва за това да бяхме пуснали музиката да танцуват. Танцувай, бей. На Мишо Шамара. Мога. Знаете българските танци, тогава заповядайте. А сестра ли ви? Незаменими хора нема. Нали ще намерим друг идол? Иначе готино пеете. Аз съм за Денис президент. Денис да бъде президент. Любимец. Е, това ще е яко. Всека вечер. Ще си изкараме добре тогава. Just another motherfucking day for Dre, so I'll be... Много ни липсва. Липсва? Къде отиде това, брат? Абе, пратили сме го на специална мисия. Кога ще се върна? Когато изпълни мисия. Като сега първо място, това се върна. Нали, ще изкара някой лепо. А вие тук взимате ли някой лепо или не? Винаги. Верно. С чантите. Дайте и аз нещо да взема, брат. Ими много рядко идваш. Ако идвам всеки ден, ще ми бутам нещо. Ако идвам всеки ден... Верно. Идвам във вашата група, в групата на Мишо Шамара. А ставахте ли си тук приятели, това ма? Клапчета всеки ден. Има ли тук някаква ефтина ракия? Не, ядам. Ма вие пиете ли ракия? Не, не сте, има носници. До вечера гледам, че нямате предаване. Всеки петък от 11 да предсакаха ни. Само петък. Не, вие аз питай. Разредих ти. Готино предаване, гледам да ни смачка. Всичко готино гледам да смачка. Вие сте се напълнили с Люба Ризова, Цветанка Ризова, Десислава Ризова, Денис Ризов. Аз съм Ризов, Ивайло Ризов съм. А, вие сте знаменосеца? Аз съм знаменосеца. Аз мисля, че Мишо Шамара е знаменосеца. А, не, аз съм знаменосеца. Бай Георги, бе. Бай Георги, жив и здрав да си, рок-н-рол. Чак идва в Кърджали да се изказвам. Ти как се казваш? Георги, бай Георги. Да, ти ми казваш. Той ти казва, ей, Георги, ти, развей знамето, нали? Лошо момче си ти, Жоре. Лошо момче си ти, Жоре. Лошия знаменосец, е. The sun went down when I hit Slauson on my way to the strip. Now I'm just flossing. Hey, hey, Денис и приятели, ето останах си сам тук под дъжда. Контрапротеста приключи. Мишо Шамара го няма. Хората, изоставени от него, се предаваха много бързо днес. И ние ще ходим към студиото на Денис и приятели да си бачкаме по задачите. I love you, Denis and friends forever. Ние се опитам да се шегуваме с нещата, обаче тази тема е сериозна. Исках да попитам, има някакъв механизъм, с който обикновеният български гражданин би могъл да помогне по някакъв начин на бежанците? Разбира се. Какъв би бил той? Да отиде просто в лагера, да даде нещо? Не. По-скоро организирано препоръчвам, както казах, Червения кръст. Те събират, имат и номер за SMS. Препоръчвам организирано един лев. Един лев. Да дадем всеки от нас да даде по един лев. Просто да се помъчим да бъдем добри и състрадателни, а не да казваме това не ни интересува. Защото утре може да ни се изсипе на главите. Не дай Боже. Ние по принцип не обсъждаме такива неща, обаче беше интересно да... И маги ви праща много здраве. Много здраве и на нея и успех. Благодаря. Успех на всички. Дай, господа, Юлия Дърберян. Благодаря много. Ай.